Уважаеми зрители, добър вечер. Гост в цената на мълчанието е Гълъб Костадинов. Ще говорим за много неща, за темите на деня. Така че, както го правя често, кана тук при мен хора, с които се опитваме да анализираме нещата, които се случват не само в Пловдив, а разбира се и в България. През една малко по-особена призма и разбира се, най-важното за нас е да чуем и вашето мнение. Добре дошъл, господин Костадинов, в цената на мълчанието. Господин Апостолов, чест е за мен да ти гостувам. От дълго време се каним да го направим това предаване, обаче, както казват мои приятели, настъпиха тежки времена за България така и за света. Е. Така е. Истина е. Какво е? Живота продължава. Защо потвърждаваш? Аз очаквам сега с теб да ми опонираш. Да кажеш, какви тежки времена са? Няма тежки времена. Аз всяка сутрин започвам предаването си, макар че ги разредих много, да си призная честно. И да. То повода е ясен на всички. Казвам, живота продължава. За някои, разбира се. За други обаче, живота от ден на ден става все по-сложен. За всички ще продължи живота. Ще се излезе от тази ситуация. Трябва да се поучим и да вървим напред. Сега, аз не съм го скривал в ефир, понеже нашите зрители питат някои. Много анонимни хора се обаждат в нашата телевизия. Може би аз много рядко съм се представял кой съм. Сега излизаш от анонимност, както да се казва. Излизам от анонимност, с лицето си, казвам се Гълъб Костадинов. Имах честта да бъда 20 години служител на противопожарна служба, 9 години на полицията и няколко пъти в ефир се шегувам, че аз съм първия случай в България, преди Бойко Борисов, който съм станал офицер от пожарната, станах офицер в полицията през 99-та година. Бойко Борисов бил ли офицер в полицията? Главен секретар. Главен секретар на МВР. И думата, както отваря, преди едно или две предавания запомних, спорях ти с уважавани от мен Живко Желев, който не го познавам човека. Спомням се, да. Да, той каза, че Бойко Борисов никога не е бил генерал, както и ти викаш, да. Измислен генерал. Да. И тогава, ако спомнеш, се обарих в ефир, значи до 2000, може да бъркам месец или една година, но до 2005 или 6-та, до 2005-та мисля, имаше звания в полицията и в пожарната. Бойко в този момент беше главен секретар и беше генерал-лейтенант. Бойко е генерал-лейтенант. Сега, нека... И след този период от време, да, от този период, само да завърши и ще продължаваме. И след този период, 2005 или 2006 на края, вече махнаха, не бяха вече генералски титлите, а станаха комисари, старши комисари, главни комисари. Това е професионалното ръководство на МВР. И сега в рамките на шегата, шегувам се, познавам главния секретар Иван Иванов, познавам и шефа на националната служба Терзийски и много пъти в шеговита форма съм казал, викам, абе, главния секретар, ти имаш някакъв спомен, като сложат 4 звезди тук, са едно 4 звезди при социализма беше армейски генерал, добри журу, да. С 4 звезди. А той също сега е... Генерал-полковник, генерал-майор, генерал-лейтенант. Да, точно. Да. Макар че има някакво противоразличие сега в званията, в смисъл генерал Мутафчийски си е с 2 генералски звезди, но е генерал-майор, не е генерал-лейтенант. Разбираш ли? Не знам по какъв... А при старите чинопочитания с 2 звезди генералски си беше генерал-лейтенант. С 3 генерал-полковник, с 4 армейски генерал. Бойко Борисов какъв е генерал? Генерал-лейтенант. Това му се... Това е най-малкото, най-малкото генералско звание. Не най-малкото, второто генералско звание. Генерал-лейтенант. Генерал-майор, генерал-лейтенант, генерал-полковник. И това е. Шефа на, Бог да го прости, господин Боцев, нали така се казваше, който беше шефа на професионалната армия, той беше с 3 звезди, генерал-полковник, шеф на армията, професионален ръководител. Който почина лека му пръсна. Да, лека му пръсна човека. Та това са званията в... И сега вече няма в полицията лейтенанти, капитани, това съществува в армията. Сега, на друго нещо, така, една пресконференция, някой, разбира се, цитирам, аз за това съм сложил телефона, защото това всичко съм го изкарал от социалната мрежа, ако трябва ще влезе пак за да го потвърдим, кой точно го е написал. Усъмниха се, казаха, произведи се и в доктор. Той е доктор на науките, доколкото имам защитена дисертация. Говорим за Бойко Борисов ли? Доктор на науките по там тези пожарникарските истории. Сега, ние знаеш с тебе, коментирали сме, ние, между другото не е тайна, но ние сме с теб със студенти.
Нали? Да, завършили сме Завършили сме университет. Да, Пловдивски университет. Преди това съм завършил физика, Пловдивски университет и факултет противопожарна охрана. Когато бях... даже имаше някаква възможност да остана там като преподавател в факултета пожарната, по това също време, когато Бойко Борисов защитаваше и докторска си дисертация. Не съм ходил, може би, 10, това е факултета на, на Жданов, улица Жданов, сега не знам, може да са е сменили, София. В парка, да. Тогава Бойко Борисов направи една психоаналитична лаборатория. Лично той, с помощта на колеги и на курсантите, се изгради човека и си защити докторската дисертация. Значи Бойко е доктор, като темата му беше психоаналитичната подготовка на служителите в противопожарна охрана. Сега... Имах честа да участвам и аз в някои теми, упражнения, които готвиш и той дисертацията. Ти си ми казал, че всичко това се е породило след така идеята му за създаване на тази лаборатория и той е научен. Точно така. След големия пожар в Девня. Коя година беше това? Вече не си значи, по този повод аз исках и да, така да се развият нещата, че да коментираме. Сега много е модерно. Пандемия, епидемия, не мога да кажа, че от моята компетенция да определя, но професията ни като в противопожарна служба е била свързана с работа при аварии, при бедствия. И веднага ти казвам, още като стана аварията, примерно в атомната централа в, в Русия, и до ден днешен нашето население не е подготвено за такива аварии, бедствия или такива пандемии. То виждаме, че в световен мащаб. Виждате една голяма Америка, Русия, Китай, не са в състояние. И за тях е нещо ново. За аварията в Девня, искам да ти кажа, една много голяма производствена авария, мисля, че на 5 или 6 ноември 1986 година бях командировка в... има една сержантска школа на противопожарната във Варна. Бях там командировка и се случи така, че в този период... Отидах, посетих завода, може би една седмица преди да се случи аварията и видях фактическото състояние какво е. И просто с възхищение. Виждаш там три високи коми на тецовете, страхотни бази производствени, химическата промишленост. Това беше завода за поливинил хлорид в Девня. Много, много специален режим на влизане. Много специален режим на влизане. И след една седмица стана аварията. Точно няма да забравя, беше 7 часа сутринта. Гръмна, значи падаха на някои сградите във Варна, а той може би е на някъде около 20 няколко километра Девня от Варна. Просто падаха прозорците от, от взрива. Да. И може би в рамките на един час натовариха на в един чавдар автобус и всички се качахме там. Пожара продължаваше. Бог да прости, все пак с хубаво и лошо бил ми началник. Тогава шеф на пожарната беше генерал лейтенант Дончев. Той беше от Варна и дойде човек с един хеликоптер. Бойко Борисов и той е там в този не, курс. Бойко не беше там. Бойко не е там. Не, аз съм бил. И това ти го казвам да го... И те му казваха долината на смъртта. Там работят около 2 или 3 хиляди човека при нормална работна смяна. Защо му казва долината на смъртта? Ами защото цялата долина е химия, разбираш ли? Тецове. Като работиш там, млад си отиваш от този свят. Да, и повече да. Друго иска да ти кажа. И се случва, това е в почивен ден за 7 ноември, тези хора ги няма на работа, работят около 30 няколко човека, механици, поддръжка, които поддържат само процеса. Разбираш ли? Прави се анализ на всеки пожар, нали, справи се причините по време, как сме се справили с пожара, заключение, после правим анализ и правим някакви пожара се разраства постепенно. Пожара, много голям пожар и нещата бяха изтървани. Гръмна един, това си го спомням, казва се Газ Голдер. Те работиха продукция за капитан дядо Никола в Видин. Габро. Беше. Във Видин да, имаше да, някакъв, да. Който се занимава с пластмаса и там производството е прах, влиза в голдерите
минава в газообразно състояние, охлажда се и след това излиза в пластмаса, която работят. Даже не съм сигурен дали дядо Никола скаш, но във Видин ли в Русия имаше такъв завод за полистирол. Гръмна завода, правим анализ. И да ти кажа, защо искам да ти кажа? Работят сравнително там млади хора, инженери, лаборанти, които са поразпределени от висшите училища от Бургас, от лаборанти от Димитровград. И видяхме просто какъв е персонала. В момента ли, когато отидахме ние на този първи или втори час, участваме там в пожарогасенето, не съм виждал такава гледка, да ти кажа. Лаборатория, химическа лаборатория, свързвам и сега с тези анализи, които правят с лаборантите с короната и, нали, дълбоко уважавам труда на тези специалисти, медици. Три момичета, млади, които са на стаж трети или четвърти курс от химическия институт, Лиле Полувиш, в Бургас имаше такъв институт. Тези момичета са там на някакъв стаж. Любо, един производствен корпус, в дясно е сградата, голяма сграда на лабораторията, може би много по-голяма от вашата сграда тук, колкото централната заводска лаборатория. Да. Тези момичета, трите, отиват с едни такива дърмени съндъчета, с няколко колби и вземат от производството проби и ходят в лабораторията да им правят анализ. Да. Ударната вълна, като ги удря, те са на един площад. Производствената сграда, отстрани е лабораторията и един площад, колкото може би тук е нашето студио. Трите момичета, залепени за стената на лабораторията, от ударната вълна, момичетата вече погребани, да ги прости, а на стената силуетите им отпечатани от удара. Остава. Това съм го виждал с очите си. Бог да ги прости. Бог да ги прости. Млади хора, студенти, втори, ужасяващи трети. Ужасяващи гледайте. Като млад човек, ужасяващи. Да, за какво ти го казвам това? Минава много време, не знам ти дали имаш някакъв спомен. Не. Може би Евгения, ако има 90 или 91-а, може да се провери, но не бъркам, тогава беше. Произнесаха присъдите, Любо, на отговорните лица за взрива. За пожара. Да. Можеш ли да познаеш какво стана? Механика Оги Мето, дежурния, който е монтьор някакъв човека. Добре, парсът. Някаква лаборантка и мотокариската и получиха по 10 години или затворили. Да, да. Те виновни. Те обраха пищите. И казаха, че има 4 жертви или 5. Неофициално там казаха, че почти цялата смяна, която е била от 30 и няколко човека... Няма ги. Никой не ги знае къде са. Не, там са, но не са между живите. Не са между живите. Защо е било нужно да се коментира? И в този повод още ще ти кажа един случай, който ще ти е интересен. Сега ти ми каза, говори си, разказа ми как идва министър Стоянов, министър на вътрешните работи. Това става в София, в факултет противопожарна охрана. И искам мнението на експерти, какво става, какво прави. Така, както сме седнали с тебе на една голяма маса, има кинозала, в която курсантите и офицерите водят занятия в тази зала. И така, както си седнал ти, в твоето разположение на една дълга ъглова маса застават генерал-лейтенант, шефа на пожарната, шефа на народната милиция, шефа на държавна сигурност, министъра на вътрешните работи Димитър Стоянов, за по-малата аудитория, за по-старите наши зрители знаят кой е Димитър Стоянов, нож със славата в тези времена, че той е по-жестоко Тодор Живков. Тодор Живков може да ти прости, но той много корав човек. Под неговата шапка са десе, милиция, всичко. Всичко. Репресивният орган на тоталитарната система. Да. И Любо в този момент, от много години, това става 88 година. Даже до последно няколко години преди да се премества от пожарната, все се коментираше. Противопожарна служба не е мястото в МВР, тя трябва да отиде в общината, другите казват към Горското, трети казват къде. Просто некомпетентно говорим. Те тогава, освен пожарната, и вътрешни войски. Вътрешни... Никой не ги искаше. Да, да, никой не ги искаше. Да. И правим анализ на завода в Свилоза, в Свищов. Също голяма авария, голям пожар. Не съм участвал там. Но се коментира
Тук е шефа на Национална служба противопожарна охрана, шефа на факултета и министъра там с тези всички ръководители на служби, държавна, шефа на Национална служба пожарна и правят анализ. Става този господин генерал от държавна и каза, кой бе, тези никадърници пожарникарите ли бе? Ще отидат, провалят се, нищо ни направиха, отиди за вода гръмната. Става шефа по милицията, същия номер. Коментира се, министър Стоянов стои и гледа. Слушай. Нашите ръководители в този момент, и Бойко Борисов беше в това, не знам сигурно дали е присъствал на този анализ, може да не е присъствал, но аз съм вътре в залата, офицери, аз съм мачо офицер. Не знам, мачо лейтенант ли бях или лейтенант ли, никой. Да. И всички вътре в залата са всички курсанти, има около 200-300 човека най-малко в залата. Да. И всички, и това. Човека на факултета, който беше полковник Бузуков, лека му пръс, после след една или две години стана той шеф на Национална служба пожарна и аварийна, като отстраниха генерал Дончев и го сложиха него човек. Той гледа му в завалите как се крие под бюрото там шефлени срам, да говорят. И аз в един момент чисто експлозивно дигам ръка като пионерчи и министъра казва, да, кажи младеж. А викам, ами другаро генерал, полковник, искам ви и Любо, точно както е нашата завеса тук в студиото, то тогава нямаше такива видеоапарати, наблюдение. Ако си спомнеш от ученическите години, един бял екран с тия, дето въртат диапозитиви или какво се казва. Да, да. И почват и прожектират на стената снимки от пожара и аварията. Да. Схемата стои на стената и той вика, да, младеж. Вика, ама, може ли да дойде отпред? Да обясня някакво. Той вика, как вика, няма да може. И човека, спомням се, извъртя стола, леко наляво да ме гледа, взех една показалка и му обяснявам. Да. Казвам, другар генерал, аз се срамувам, аз ти първа, на няколко години служба съм, ти първа, обичам си службата да. И мисля това да работя. И не мога да се примира като млад човек, че тук моите уважения към другарите генерали, да. Но по този обиден начин да говорят да, противопожарна да. Служба никъде в страната не е отишла. Да, има, викам, казвам в шеговита форма, че някога по време и при царското време, когато били онези с бюрот, да, че нарочно палили, да могат да отидат да гасат пожарникарите и да си оправдават надниците, да, разбираш? Да. Това е под формата на шега. И казвам, аз срамувам, че се говори такова нещо за нас. И почвам. Ето ви схемата. На схемата на завода в това пожарогасене участват 22 автомобила. От които 22 автомобила полковника тук, шефа по оперативната дейност, той всъщност е участвал в пожарогасене. Ще направи. А тук трябва 400 тона. А тук ни трябват 400 тона. Как да го изгасим? Няма как. Как да го изгасим? Плюс това, коментира се. Вижте как са застанали нещата, как откъде, как се започва. Аз мисля, викам, че колегите там са свършили професионално. Само извиня, имаше ли тогава този проблем? Сега, спомням, че имаше един документален филм, Валях Чига, кой го направи сега, да ни прави реклама, но пожарникарите, когато дойде едно дарение от Дания, мисля, че и то точно в Пловдив дойде, да. Ония дъчаните ни подаряват униформи, които са ги ползвали преди 30 години, къде скъсани, къде ожулени. Идват тук нашите и гледат все едно, че виждат модел на Ферари. Здравко Димитров беше първият мандат областен управител. По това време започнах. По време дойдоха. Той, мисълта ми, тогава имаше ли ги тези проблеми с екипировка? Да, проблемите сега в момента. Значи в онова време имаше проблеми с автомобилите. Иначе екипировката беше на ниво. Руска екипировка няма две мнения. Това се разполага. Да, руски каски, руски дрехи. След тук, преди няколко години, сега в момента пожарната нямат проблеми нито за екипировка, нямат проблеми и за автомобили. Сега, към този момент. Проблем има си хас, министър-председател, баш пожарникара. Проблем е друг. Общо човешки план, проблема е сега пък човека. Значи в един такъв ЗИЛ, по наше време, екипа беше 5 човека, шофьори, 4 бойци. Да. Сега в момента нямат повече от 2 човека. Имат
8 пожарни в централната пожарна, да. На 4 пожарни има по 2 човека на екип. И как се придвижват? Ами, аз им казвам, учета, Господа да пази, благодарение, че тук ние последните години нямаме развита промишленост. Е, няма промишленост, да. Няма какво да гори. И за да завърши на тази тема, значи, миналата ли, по-миналата година, не знам коя, чествах 140 или някаква годишнина на основата на пожарната. Да, да, да. Значи, за тази цялата история, за добро или лошо, аз съм бил участник на двата най-големи пожара в историята на българската пожарна. Този в Девня и този втория на Ален Мак. Да. Това са най-големите. В Пловдив. Сега този, извинявай, този Хитрино, може ли да се сравнява с тези двата? Там, разбира се. Но там е специфично, там цистерните и беше повече взрив, нали? Бързо се справиха с колегите. Аз ти казвам като пожар. Да, както тогава обвиниха, той е локомотивният там и диспетчера. И така, както е станало на времето в Девня. Как се казва, калая да обърят онези в периферията, шефовите по върховете. За съжаление, така е. Ни локяли. И кажи сега пак за премиера тогава. Как казва на Стоянов, там много интересно го разкажеш. Стоянов каза, не искам повече да вас слушам. Това става пред очите ми. Може би има и някои живи колеги още от пожарникара и си го спомня. Значи, завърши анализа, тръгват си, веднага шефа на националната служба, шефа на факултета, веднага да дойде при нас, а шефа, Бог да го прости, генерал Дончев. Абе, глуп, ти нормален ли си да отидеш да възразиш на министъра на вътрешните работи? Не му възразявам. Аз не му възразявам, аз по някакъв начин. Да. И човека казва, ето го, слушайте го, този млад човек. И повече не ми коментира. Ти ще се коментира за милицията, той се коментира за оперативната служба, не се мислете. Ето момчето, просто ясно. Да. И аз ви слушам тук като някой папагал и ми обяснявате, ако ви одисам на кола, дай да ги изгона, вика тези хора. Да. Това бяха думите на генерал Стоянов. И така, и после... То, извинявай, още тогава, тя, не знам сега дали продължава, няма впечатление, но имаше някакво напрежение между пожарната и милицията тогава. Не се уважаваха много тия двете служби. Не, имаше така не да ти кажа приязан. Не е така, защото между колегите никога не е имало проблеми. В този същия смисъл да ти кажа, че... Не, в смисъл, че милицията заедно с милицията, едно такова неглижира, пожарникар, къп милиционер си тебе? Аз съм гордея, че в много такива мероприятия основни, включително възродителен процес, ние заедно с тях сме участвали. Пожарникарите. Да, разбира се. Да. Къде ви изпратиха Джебел? Аз бях в Асеновград. В Асенов, долу на Роден сигурно. И на нея, една махала, Бадилема, ли, какво има там, се казва. Горе на високотурската махала, да. Там аз бяха ме сложили и, нали, не може да кажа, че сме имали някакво противоречие с колегите. Имам предвид средовия състав и това. Уважавали сме, както и сега продължава. Да. Няма какво да делат. Всяка служба си изпълнява обязаност. И така. И тогава, за да приключим и за премиера, аз се прибрах 89-та година в Пловдив. 90-та година, да ни бъркам, или края на 90-та, или началото на 91-та, министър на вътрешните работи беше генерал Семерджиев. Много за мен много компрометираща личност, защото знае, чува се, че по това време отидаха и много досията изгоряха. Генерал Семерджиев същия партизанин на тук. Да, той беше някакъв преди това генерал полковник. Да, генерал полковник в армията и от армията стана министър на вътрешните работи. Да. И партизанин от отрядът Тони. Да. Изчезнаха много досията. И аз няколко пъти в ефир се шегувам. Не се шегувам. Аз съм бил партиен член. Да, бил съм партиен секретар. Кажи сега за това деполитизиране, защото... Да, това искам да ти кажа в момента. Борисов, много хора твърдят, че решава, остава си билета, напускам вътрешните работи. Да, ти знаеш. И много случаи в зрителите в ефир, като започне с порима, то комунист, онзи такъв. Значи аз съм бил партиен член, бях сержант. И чакай сега. Да. Значи, спорили сме много пъти, идвали са, казвали са ми хора от служба. Не вярвай на никой, който е работил в БНТ, примерно, до 89-та и да ти каже, че не е бил партиен член. Не му вярвай. И портиера, и катенарката бяха партиен членове. Не вярвай, казват на човек, който е бил в милицията и ти каже, с много редки изключения. И то обикновено, защото досието му дядо Белогвардеец, да речем, примерно. Да, има да, такива малки изключения. Не, друго иска да ти кажа. Пожарната бяха ли всички длъжни да бъдат членове на БКП? Това казвам ти, аз бях
5 или 6 години сержант, консумолец. Да. Не знаеш, няма начин. За да ти дадат звание, трябва да станеш член на БКП, така ли? Не. Как ставаш? Два години кандидатства в факултета в пожарната и не ме приемат. Да. Аз отивам и мисля, че съм подготвен, разбираш? Да. И тогава... Мирак работа... мирак, да станеш пожарникар. Не, просто така решил малко си, да. Живота. Млад човек, да, така човек, си решил, да. С спорта отказах се. Работих 3 години по разпределение в дърворватващи машини от техникума и след това да. Отидах там, както и да е. И ти казвам, искам да стана, да се квалифицирам, да стана офицер, да уча. И два години кандидатствам и на втората година, сега не искам да коментирам един полковник, може би да е още жив човека, ми казва така, слушай, какво гълъб, ти си честно, почтено момче, но офицер няма да станеш, докато не станеш партиен член. Трябва задължително. Трябва да ти приема. Другаря полковник, аз съм млад човек. Не виждам, че трябва да имам някаква развитие. Тогава обясняваш ли си какво е БКП в цялата? Разбира се, всеки знае. И той казва, не, ако искаш, просто ти пускам ти джокер, той е партиен секретар на пожарната. Да. Ако няма да станеш офицер. И в крайна сметка вика да ти кажа защо ще бъда вика достатъчно толерантен към тебе. От една и две години аз те моля, а тогава ако спомнеш, ти няма как да спомнеш, 71-2 година започнаха от високо ниво, Тодор Живков, пленум, издигаме за партийни чинове хора от работници, хора от работническите колективи, стига вече тия ръководители, началници и там. Аз тогава съм бил близо на Сурайсо, има не си ги спомним тези неща. Любови, за да върши толкова много широко. БКП не ми е била интересна тази тема тогава. Да, и аз казвам, не, че мраза нищо, не казвам нищо срещу партията, но аз съм млад човек, искам така. И той каза, и крайна сметка вика, още ако ми опостваш, ще ти кажа друго нещо. Като не искаш да станеш, МВР не е благотворително дружество, ми казва. Напускаш системата. Да. Няма да служиш повече, да. Щом искаш да споделиш идеите на партията. Партията, да. И аз какво да правя? Прибирам се в къщи, покойната ми съпруга, казва ми, тя викам, аз не мога да ти се меся, какво ще правиш? Работи, да. А викам, добре, напускам, какво правя? Примерно, ако ме изгонят и дисциплинарно. Да. Що беше всичкото това нещо, да. Това е на панцелия, да. И приех, станах партиен член и на следващата година, като всички отидах, кандидатствах си. И, добре, ще питам сега, какво ви говориха на тези партийни събрания? Какво? Ча само е преди това, зрител. Да. Нека да включим и зрител да ни чакате. Да, заповядайте. Един въпрос към Гълъб Костадинов. Да, заповядайте. Да кажи една дума за генерала, бившия началник на Бойко Борисов, Кирил Войнов, защото имам личен приятел, набор на Бойко Борисов, който кандидатства да стане пожарникар, обаче дипломата е много ниска. 3,50 и събират ги в една партийна зала в София, разглеждат по документи и му казват, момче, ти какъв искаш да станеш, бе, пожарникар? Колко ти е дипломата, бе, 3,50? Не са излагали полицията, стане полицай, бе. Виж, другата, сега, аз да. Само, зрите, другата ирония е, че Бойко Борисов кандидатства няколко пъти, поне така говорят, да стане в Симеоново, да участва като, кажи, тогава в неразузнаване ми, как беха тия инспектори. Държавна сигурност. Държавна сигурност, национална сигурност. Национална? Те казват, от дипломата, от умението, нищо не става пожарникар, само пожарникар. Нищо... Той обратното сега казва, че по-сложно е било. Общо. Държавна сигурност, да. И беше държавна сигурност. Национална служба си беше съвсем друга служба. Да, така, да. Нямаше и БОП, нямаше и тези други служби. Сега, за да завършим тази тема, ще ти кажа следното нещо, Любо. Аз станах, завърших и там. Казвам ти и се прибирам в Пловдив. Тогава Бойко, главен асистент в факултета. Вече главен асистент. Да, в катедра тактика. И ви преподава. И преподава на студентите. На курсантите. Трети факултет на противопожарна охрана. Бойко Борисов е преподавал. Да, преподавател, старши лейтенант, инженер, доктор Бойко Методий Борисов. И вече доктор. Да, защити си дисертацията, човек. На те преподавал ли ти? На мен ми е преподавал, като слушател. Да, водил ми е лекции и упражнения. Да. И понеже... Този момент, когато ти казвам, дойде 90-та година, 90-та път, същия този генерал Семерджиев напусна, как да го кажа, заповед ли, но окръжно и казва, задължително в МВР става деполитизация и остават хора, които искат да служат в МВР, а които искат партийни чинове да запазат... Трябва да напуснат системата. Да, напуснат.
И в този момент тогава Бойко напусна противопожарна служба. Остана член на партията. И остана член на партията. Това е самата истина, която ти казвам. Това е 89-та година. 90-та или 91-та? 90-та година, да. Така, той 91-та създава и да, това. Друго, което иска да ви кажа. Аз се връщам 89-та година в Пловдив и не се случва този момент. Станах малко по-късен етап. Връщам се и към края на октомври-ноември правят общо партийни събрания, нови, вече нови виждания, реконструкция в членовете на партията и с 99.9% Гълъб Костадинов става партийен секретар на пожарната. Избират ме колегите с тайно гласуване. Гласувах и ти избрах. Да, на един колега... Колко години си тогава? Еми, 33 години. 33 години ставаш партийен секретар. Да, на пожарната. И един колега, не искам да цитирам имена, не искам никой да обида, на който колега неговия Вуйчо беше шеф на пожарната в Пловдив. Да. И Вуйчо ми, той колегата искаше той да стане човека. Чакай сега, има ли нещо общо, защото знам, че ти си от Яворово. Да, от Яворово съм. И в Яворово, има генерали. Значи шефа, един от партизаните, сега чел съм, брат ми, мисля, че на Николай Хайтов, така? Става директор на пожарната в Асеновград. Сега, ако не бъркам. Защото не. Скоро четах за Николай Хайтов. Значи Николай Хайтов. Кой става в Асеновград шеф на пожарната от Яворово? В Яворово стана един мой съвипусник от моя факултет. Заедно ние завършим и факултета пожарната. Недялко Рашков се казва. И той става директор в Асеновград. Да, става началник на пожарната. След като си дойдох от София. Този мой съвипусник. И след това става генерал. Който аз съм бил. Мисля, че става генерал. Не, не. Ма, полковник ли, то нямаше вече. Дълги години изпълнявам. Главен инспектор, да, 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 се пенсионира момчето. Да. И след това аз отидах, нали ти казвам, в полицията. И какво иска да ти кажа? Той има и рода нещо с Николай Хайтов, ако не се лъжи. Не, той не е от Яворово. Значи в... А, баща му, майка му ли е от Яворово? Нашето село, не мога да ти кажа, има вила там направи и покрай него направиха 3-4 кметове. Колко генерали има в Яворово? Един генерал със сигурност знам, който беше шефа на медицинска, военно-медицинска академия по времето на Силиза. Да. Той се казваше Динко Гълъбов, точно така. Който неговия брат е академик Георги Гълъбов. Този човек е, ще ме извиниш, може би професионалисти, академик, доктор, който прави балсамирането на Георги Димитров, на Ленин. Гълъб е много популярно име в Яворово. Не, Гълъб е много популярно. Има 6 или 7 човека гълъбовци. Друго, това е характерно за родопите. И след това наследява и фамилията Гълъбов по съответно. Не, нямам. Нека само зрител. Да, разбира се. Ало? Ало? Добър вечер. Добър вечер. Господин Желев, вие ли сте? Живко Желев, да, казвам. Много ми е приятно, господин Желев. Да уточним понятието. Да. Школата в Симеоново не обучаваше пожарникари. Пожарникарите се обучаваха в факултета на Константин Величков в София, което няма нищо общо с квартал Симеоново, който беше в Витош. Второ. Школата в Симеоново обучаваше кадри на държавна сигурност, повтарям, държавна сигурност, а не национална сигурност. До 89-та година в България нямаше национална сигурност, имаше УБО. Това е второто. Трето. Всеки пожарникар до 89-та година, който включително и вие, като са ли направили партиен член, имаше право да носи ТТ на колана си. ТТ е 7,62 пистолет, автоматичен, полуавтоматичен или пък в случая Макаров, да речем. Ама Макаров не. Нямаше тогава. Пожарникарите носиха ТТ, както и старшините. Така, говорете точни неща, за да не заблуждавате хората. Аз много добре знам къде учиха пожарникарите в София и те нямат нищо общо с Симеоново, с квартала, където учиха кадрите, които се подготвиха за държавна сигурност. Не за национална, а за държавна сигурност. Приятна вечер. Господин Желев, виждате ли сега, шашнахте ме. Ама аз много искам, ние се познаваме с вас, ние се запознахме там на един форум, мисля, че при Жорж Трак бяхме. Кога ще дойде тук при мен и гост? Ето Гълъб Костадинов от телефона, та тук при мен. И между другото, с вас много интересни неща ще си говорим в ефир. Чувствайте се поканен, когато пожелаете, правите ми един телефон и сядате тук, защото сте така, за мен поне сте една много интересна личност.
Не знам, аз така, не разбирам. Искам просто да уточня две неща. Много уважавам този човек, въпреки че доста хора го атакуват. Този човек е с позиции. Господин Желев, искам само да ви кажа. Със заповед на министъра на вътрешните работи в Симеоново бяха изградени три факултета. Първи факултет държавна сигурност. Не, по принцип това е мероприятието е излезло след 45-7 година. До 89-та година. И е в сила това. Да, това искам да говоря. Господин Желев е прав в някакво отношение, но в друго. Значи, първи факултет държавна сигурност, втори факултет народна милиция, трети факултет към школата за офицери в Симеоново е факултет противопожарна охрана, който сте прав, не на Константин Величков, а се намираше на улица или булевард Жданов 33. Няма нищо общо в сградата на Симеоново, на която е на Младост 2 ли сега, как му казвам. И какво става с този факултет 3 в Симеоново? Той е факултет противопожарна охрана, който е към Симеоново, разбираш. Произвежда офицери за... Произвежда офицери за противопожарна охрана. Да. И в моето обучение... Чакай, извинявай. Бойко Борисов къде завършва? В Симеоново или в Жданов? Трети факултет на Жданов. На Жданов? На Жданов, да. Ама Жданов Симеоново ли? Симеоново, трети факултет на Симеоново, факултет противопожарна охрана. Жданов е булевард в Симеоново, така ли? Не, в квартал Жданов е булевард, който е близо. Как да ти го кажа, като тръгнеш от центъра от София от халите, това е булевар Жданов. Да, разбираш ли? И той е Бойко Борисов къде учи? На булевар Жданов или в факултет 3 в Симеоново? Методия Борисов е завършил факултет 3 в Симеоново. В Симеоново противопожарна охрана и след това е аспирант. Но това иска да кажа на уважаемия Желев, да ги уточни, че да, аз да. От тези в курса ми на обучение поне 20 или 30 пъти съм ходил на лекции в школата в Симеоново, да. По някакви тактически или технически подготовки. Където ти преподава ми Бойко Методий Борисов. Полицаи, да. Където ми преподава и Бойко Методий Борисов. Главен асистент Бойко Методий Борисов. Да, доктор, главен асистент доктор Бойко Методий Борисов. Така. И какво иска да ти кажа? И какво ти преподава? Какъв е предмет? Той беше в катедра тактика. Тактика. Това е тактика. Психоаналитична. Да, психоаналитична подготовка и тактика в условия на пожар и действия. И между другото, за да отворя на скоба, това нещо, че той е минал през това обучение и е защитил дисертация, трябва да ви кажа, че е много голяма заслуга на реакцията му, която сега реагира в тази епидемия или пандемия. Значи, той е прав, като каза, и аз съм доктор, да го кажа тук при вас, и съм точно по тия психоаналитични там ситуации, точно като в момента. Защото тя в момента е направо психологическа ситуацията в България. И друго, психоаналитици трябва да говорят. Да кажем, искам да нахвърля много основни неща, които са важни. И като генерал Семерджиев откъсъчно, мята ми топката, каза, че се деполитизираме, аз се деполитизирах и останах да работя в противопожарна служба. С това също окръжно се казва. Закриват се всички първични партийни... А, ти напусна партията, остана в пожарната. Да. Всички партийни, първични партийни организации се закриват в Министерство на вътрешните работи. Праща ни Нади Пеша, аз за това ще го някой път, даже съм казал и на Корнелия Нинова. Да. Моята партийна организация имаше 12 704 лева по това време. Какво да ги правим тия пари? Това е членски партиен внос. Какво да ги правим? Коментира. Това на времето са три лади. Два апартамента горе-долу от Достайни. Ама чакай, другото е интересно. И коментираме с колегите, какво правим? Викам, карам в Новотела и ви правя един банкет. То цяло, 700 лева. Цяла седмица. Похарчихме. Отивам и 700 лева. Другите пари, 12 000 остават. Остават. И вече доеди коя се дата, аз отивам. В държавна спестовна каса, въртящи врати. Внасяш ги на флок. Книжката е вкъщи пробита, че парите са там. Айде, после при деноминацията. Да, каза и жена ми, Бог да я прости, и децата се подиграха, що е паза. Викам, не, може някой да дойде един момент да каже къде са тия. Да. И това е. Значи, и аз затова се шегувам, че съм спонсор на БСП. Защото тези пари останаха в сметката. Аз ги внасям в сметката на Висшия партиен съвет на БСП. Чакай сега, ще питам нещо и за БСП след малко. Ало? Ало? Господин Костадинов, аз живях 3 години и половина с човек, който учеше в школата на МВР
Георги Димитров и тя беше също в София, а не в квартал Симеоново, горе на Витоша. Точно така. Горе на Витоша учеха само и единствено кадрите, които се подготвяха за държавна сигурност. Вие това много добре го знаете. А знам ги. Че там са ви изпитвали, това е било съвсем инцидентно. Вие не сте били постоянно в Симеоново. Разбира се, разбира се. Прасти господин да. Желев. Та така, и аз чакай сега, БСП стана въпрос. Следиш ли какво става? БСП е централна тема в българските медии. Трима депутати искат оставката на Гергов. Гергов тук и БСП, цялата организация градска застава зад него, всички председатели на райони, структури на градското ръководство. Следиш ли ги тези неща? Или отдавна ни те интересува БСП? Следа целия политически живот. Ама той, значи, само извинявай, че принципала на този скандал е Бойко Борисов. Оттам тръгнаха. БСП, те го обвиняват, да. Че той се заиграва напоследък така с Бойко Борисов и непрекъснато критикува партията. Не, напоследък, да. Напоследък. Аз слушах и Корнелия Нинова, че искат му оставката, дори ако има някаква да. Възможност да го изключат от партията, където няма възможност да го изключат от партията. Без... Така, да. Тя няма тези правомощи да го изключи от партията. Сега ще отворя една лека скоба. За всяко нещо мога да ти отговоря. Господин Гергов, аз по един или повод защо станах полицай? 99-та година, след 20 години горе-долу служба, без няколко месеца, точно беше станал директор Илиян Йорданов на Пловдивската дирекция на полицията, с който имам честта да ми е приятел, се познаваме отдавна. 20 години, Любо, ние започваме в 8.30 работа, в Централната пожарна, примерно. И във всички пожарни. Аз ходих в 7.30 на работа с такова желание, с такова въодушевление. Няколко месеца, не искам да цитирам пак имена, защото са хора, които ги познаваш ти и сме били приятели. Илян ми е приятел. Не. Илян ми е приятел, Илян Йорданов ми е приятел. Който стана шеф на пожарната и започна едно такова недоброжелателно държание. И аз казвам, аз претендирам, че съм чест и почтен човек и започна да ни хода с желание на работа. Даже стигна до един момент, да, жена ми, Бог да я прости, вика, чакай, 9 без 20 какво искаш да ми кажеш? Няма ли да отидеш на работа? Ти си от 8.30 на работа. А през това време, между другото, чувах. И затова се преместих в отидах в полицията. Като колеги, чувахте ли се с Бойко Борисов? Какво става в Пловдив? Какво става в София? Така да. Обменихте. Значи с Бойко Борисов от 90-та година до 99-та година не бях се чувал, не се бях виждал с него. 9 години. Да. И как ви срещна след това живота отново? Еми, след това насрещна, от 99-та година се чухме, разбрах, че ще влезе в някакъв проект и след това стана главен секретар на МВР. И стана генерал. Разбира се. По предложение на Ахмед Демир Доган. Е, не съм го, там не знам кой, да, или, в парламента, да. Или на царя. Кой беше тогава министър на вътрешните работи? Спорихме веднъж Румен Петков, кога? Кога? Ако не се лъжи. Румен Петков беше... Тройната полиция? Да, Румен Петков беше министър на вътрешните работи. Веднага, ако не се лъжи, сега и господин Желев да не ме закове за стената. Не, веднага мога ли да... Да, извинявайте, само един момент. Да. Чакай, нека чуем зрители. Да, заповядайте. Ало? Да, заповядайте. Здравейте, другари! Здравейте! И аз като вас съм горещ почитател на зрителя Желю Живков, когато доскоро иронично наричах Жан Жорес, аба си вземам думите назад. Не дейте се смя така, господин Апостол. Що? Не дейте се тъй смя. И искам и да въдопълня в двамата, че господин Бойко Методиев Борисов е не веднъж, а два пъти доктор на науките. Тук господин Гълъб нищо не знае. Единият му докторат се нарича психофизическа подготовка на личния състав. Това казах. А така. А другия му докторат, който вие не знаете, се нарича разгъването на шланг в гориста местност. Не, няма такъв. Те, нека нека да се уважаваме. И ги научете изведнъж, за винаги да знаете, така като горище, той е два пъти доктор Борисов. Не. Е, това второто... Не, сериозно. Второто е шега. Не, сериозно. Не е шега. Не, сериозно. Не е шега. Това втория му докторат е като главен секретар на МВР. Честно. Не. Абсолютно. Не, няма такъв докторат. След като стана главен секретар на царското МВР. Разгръщане на шланг, как беше и в какво? Разгъване на шланг в гориста местност, това му е втория докторат. Не, сериозно е, господин Рандол. Идете да приказвате неща, които не сте информирани. Друг път се информирате от първа ръка. Да. Аз добре. Мисля, че по-първо няма как да се информира. Да, аз за това господин Косимов говорим, как се казва, информация от извора. От знам за един докторат, другото е несериозно. А какво иска да ти кажа? Отваряме за Румен Петков, ми каза. Да. Румен Петков е министър на вътрешните работи. Да.
Брати Галеви са осъдени. Не искам да коментирам името на една съдийка от Софийски градски съд. Потварени, те са барети ли са или са напуснали баретите вече? Те бяха напуснали. Двамата бяха в бизнеса. Единият полковник, другия да. Бяха в бизнеса вече. И нали ги осъдиха. Да. Нямат право да напускат страната. Да. И една госпожа, не искам да я казвам в ефир името от Софийски градски съд. Двамата с по 15 000 лева гаранция и пуснаха. И знаете къде са брати Галеви. Да, да, да. Другия момент. Малко, да. Ей, днес има годишнина от убийство на Васил Илиев. Лека му пръс. На всички... Защото като говорим за брати Галеви, да. Сетих и за... Искам още малкото време да няколко неща още да коментирам. И когато Сашо беше... Ти знаеш, че аз съм в добри отношения с Сашо. Гостувал съм му, както... Кой Сашо? Искам, Диков. А, Сашо Диков. Искам да стигнем за малко и за Милен Цветков, защото имах честа да го познавам. Абе, бил управителен ресторант в Пловдив? Да, кафене, която е собственост на Камен Воденичаров и една година зад малкия ходно хотел е управител. Аз път това не мога да се... Нерди Ямбол, Нерди Стамбол, Милен Цветков, управител много, на заведение. Много, аз дълбоко много го уважавам. Сам Леко, журналист. Вярвай ми, че се разплаках като разбрах. И аз затова се обадих на теб да ти кажа, защото много, за мен е много загадъчно. Да, да. И Румен Петков беше министър на вътрешни работи. Адвокат е другарката, омбудсманката Майя Манолова на тези хора. Да. И те напуснаха страната и ги няма до ден днешен. Даже и... Една от журналистките в BIT на Сашо там от неговия той екип... Той Борисов ли ги арестува тогава? Той беше главен секретар, когато ги прибраха. Да, той беше главен секретар и поканиха Румен Петков, спомням в ефира, и го питат, нали, какво ще каже. Да. И просто това беше някакво младо момиче, която му задава. Вика, извинявайте господин Петков, но вие бяхте министър на вътрешните работи. Как така тези хора напуснаха по ваше време? И Румен Петков стана и напусна студиото. Аз си го спомням. Ако се говорите, вика това така. Не е млада момиче, журналистка от БНТ, на другия ден я уволниха. На другия ден я уволниха. Да, сега, търсим. Той ми беше гост преди 5-6 години. Задавах му този въпрос и той каза без коментар, давай да продължаваме разговора на друго, което основно иска друго да ти кажа. Крайно съм разочарован. Сашо, уважавам го, добър журналист. Онзи ден в петък просто Диков. Не знам дали гледахте тая пародия, този цирк между Диков и Недялко Недялков на пик. Не. Отвратителна работа. И двамата се изкараха. Уважавам го, Сашо, добър журналист. Недялко Недялков той започне да го прилича. Да, на пик. Не. Неговото предаване. Споряха, Сашо го беше поканил и накрая от цялото предаване се разобличиха. Сега, на теб ти плаща и в Пловдив. Не остана време да говорим за Пловдив и за пловдивската... защото на мен Пловдив ме е най-интересният град. И Бойко Борисов е винаги интересен. Пример е на България дълги години вече, но исках за Пловдив да кажем нещо. Защото кмета на Пловдив е наш съученик. Господин Здравко Димитров е наш съученик. Да, много смисъл такъв, че това момче е израснало при мен. Приятел, ама сега е кмет. Аз трябва да го критикувам. Няма нищо лошо. Това ми е работа. Да. И набързо да ти нахвърлям. Понеже почнахме за Милен. Много неща иска да ти кажа, но просто няма да ни стигне времето в едно друго предаване. Милен Цветков го познавам от 99-та година, още като беше в БНТ-то, и съм имал 3 срещи с него. Разхождали сме с този парк, който е до Орлов мост. Той живееше до националната телевизия, продължение горе в ляво там по улица. Сме се разхождали няколко пъти. Изключително кадърен, честно момче. И един от това съм му казал, Милене, благодаря ти се. Във формата на шега. Той имаше чувство за хумор и му казвам, Милене, благодаря ти, че живеете в България. Да. Това не е само теб, а всички журналисти. Ако отидеш в... Чувал съм, не съм бил, не знам. Ако отидеш в Германия или в Америка и кажеш, господин Апостолов е крадец. Да. Но не... Това е сензацията на твоето предаване. Да, но ти не можеш да го докажеш. Да, докажеш, да. И веднага отиваш, прощаваш с журналистика, прощаваш. И той се смее. Да. Аз съм малко бузен, защото с Гергана Никленова бехме и при Сашо Диков и разказахме за Авгиевите обори на Пловдив и за фамилията Тотиви и там някои човек техни трябва да си придобивки. Милен ни се обари и ни покани в предаването и аз тогава отказах. Гергана отиде сама, аз му отказах. Казах, не искам да ставам медиен герой. Това е оне филм Герой за един ден от студио 100. Аз имам предаване, Пловдив е така. Нямам време, просто искам да малко да отделим и за моята любима тема с президента. Днес официално изявено изявление пак имаше на президента Радев. Нищо лично срещу този човек, макар че когато служих в Трето районно, той беше
шеф на авиобазата в граф Игнатиево. Имал съм един служебен контакт с него и имам впечатление за този човек. Неговият съветник, който е Пламен Узунов, той ми е бил ръководител, колега и няколко пъти в чисто приятелски това коментираме. Казвам, Пламене, извинявай много, каквито и думи да говорите за господин Борисов, каквото е, никога господин Борисов не се е позволил да отиде и да каже, господин Радев е прост човек, господин Радев е крадец, президент са крадци, нищо ни правят и това. Винаги всички случаи стават от президента, тръгват правителство, нещо, както и в стила днешна. Виж, сега сети, колко общи неща. Микоприков, моля, в момента кмета на... Не искам да коментирам колкото ни ги предсказвам. Окей, не го искам Здравко да коментирам. Здравко Димитров, сега Копринката се сети. Искам друго да ти кажа. Относно пандемията и... Много неща искам. Готов съм да коментирам. Няма от какво... Не остана време да говорим и за... Искам да ти кажа последно за това. Противоречията между щаб, професор Костов, доцент Мангаров. Значи, нещо като си добър, доцент Мангаров безспорно е добър. Но отиди и застани с авторитета си и казваш, аз предлагам това да направите. Но ако не се случи, си понеси отговорността. Виж, как ще коментираш една тема, примерно, която е основна тема на социалните мрежи на Фейсбук. Хората с нетърпение чакат 14-ти, за да са на жълтите правета и да искат оставката на Бойко Борисов на това правителство. Хора в Пловдив вече, аз вече съм се подписал, не го крия това нещо, и то интелектуалци, юристи, лекари подготвят огромни протести, искат оставката на кмета на Пловдив и на Дани Красириев. Това и ще приключи. Чул си ги тези неща? Да, разбира се. С нетърпение чакат да започнат, защото ако не беше този, изяви. Много от коментарите, ако не беше този COVID, Бойко Борисов вече нямаше да е министър-председател. Много хора след всички тези всекидневни ежедневни протести в София. Сега. То нямаше да издържи. Психически нямаше да издържи. Окей. Имаше честа и два пъти си подавала човека оставката. Както и да е. Докато при моята партия... Да, президента каза, трети път няма да се поведе, защото знае какво правителство ще назначи служебно. Това е негов личен избор. Може да реши да го направи. Къщата в Барселона. Има ли такова нещо според теб? Ти го познаваш лично. Не съм чувал за такова нещо. Това слух ли беше? И за остров. Не, той Милен си го каза, Бог да го прости. Той за остров, той за къща не е говорил. Той за сензация. Не знам, не съм чувал такова нещо, не знам. Друго нещо. Допускаш ли, че той има жена и дете в Испания? Жена, която това са лични неща, не мога да кажа. Аз знам, познавам родната му дъщеря, като малка знам коя, познавах и първата му съпруга, от която е детето му. Севда ТВ, тази с журналистка, познаваш ли, която върви? Това са неща, които че всеки човек си има личен живот. Друго по-основно. Това са просто несериозни неща. Друго, което иска да ти кажа. Относно пандемията и след това какво правим финансово-икономически. Имал съм честа с него да участвам на рязането на ленти на 4-5 завода в промишлената зона в... С кой? С Бойко Борисов? Да, с господин Борисов. Тук в Войводиново, тази индустриална зона и тук на Сеноградско шосе. Да. Всички коментираме. Ликвидират промишлеността на икономиката. Уважаеми хора и уважаеми зрители. За да започне какво? Ние отиваме, икономиката трябва да работи. Вие знаете каква е нашата икономика? Че тези заводи трябва да работят. Да, ама на Ситроен, примерно, завода, на който ние правим фарове и не работи. Няма да го хвалим, Бойко Борисов, защото той не обича да хвали. Само един зрител пускаме и завършваме, Жаки. Ало, много накратко, защото имаме 2 минути. Аз не натиснах бутончето. Ало! Ало! Остана. Много накратко. Ало! Това не е господин Борисов, виж ма етап. Не, нямам проблеми, господин. За да завършим, дай ми една минута и да ти кажа. Да. Край, завършваме ориентираме. И това искам да ти кажа. Значи този завод Ситроен, ако не си възстанови производство, ние няма на кой да предлагаме фарове, тези хора 800 човека няма какво да работят в Войводино. Тези такашната фирма турската, ако ни тъче в Турция и не иска гребина или какво се там произвежда, тези хора къде ще отиде да работят? Какво ще правят? Дама, гълъв. Как днес, да тръгне икономиката? Днес 15 000 подписка има в Министерския съвет. Разбирам ли го, нали? 15 600 човека искат оставката на здравния министър. С пълно основание. С пълно основание. Окей. И по този въпрос искам да коментирам. Онзи от Асеноград, как беше? Нанков, с пълно основание му искат. Не само здравна реформа. Реформа в здравеопазването, реформа в образователната система. Започва се нещо, излизат 10 човека на улицата и Бойко дига ръце,
спирани. Аз съм казал, може ли да е мъжкар, може ли да е много честен човек. Просто не може. А не е добър капитан, треньор на отбора. Много слаби министри. Във всичките му правителства, всичките му министри до един издънки. В това правителство най-слабите министри, може би, на България. Ама той е отговорен. Той е министър-председателя. Той си ги назначава, както се казва. Любо, той не може да познава всички хора. Това са много министри, много изпълнителни агенции, дирекции. Не може да познава всички хора. Ама Гълъб, той ревизор, той как може въобще то човек да се да го направи? Човека не го познава. Примерно, давам го пример. Той е коалиционни партньор. Нали, човека с тенденция, с защитава позицията си. Министър сега... Кралев. Мамо мило, да коментираме от хора, които ни. Мамо мило. Друго иска да ти кажа. Ти го познаваш, Кралев, да, познавам го, но не ми е приятел. Мамо мило. Ако чакаме този човек да ни оправи спорта, мамо мило. Друго иска да ти кажа, за да завършим. Трябва да сме едини. Не е хубаво казано, рекало, кой казал какво трябва да се. Значи, един пример ти казвам. Критиката да е градивна. И да е градивна. Един, е, само е така. Аз обичам да говоря с факти и да говоря за себе си. Аз съм ти казал, Петър Стоянов ми е братовчет. Аз бях единственият човек в държавата, когато се яви на втори мандат, още бях в полицията и му казах, ти няма да станеш втори мандат президент. Не, Петърсон. С този екип... С който сте роднини. Иване, кажи им имената. Да, втори братовчет ми е Петър Стоянов. Да. Нищо не съм се възползвал от господин Стоянов, нито от господин Борисов. Нито един и нито и другия ме е направил началник пожарната в полицията. Сега, в Пловдив се говори, че Борисов те слуша и много от назначението. Той може така, да се съветва с теб. Да. Сега това са неща, които всеки може да каже, рекал и казал. И да няма да ги признаеш. Но аз да ми бият, няма да ги кажа. Не. Далеч съм от мисъл. Никога не съм се възползвал. Децата ми, нито аз не чинувам в никоя партия. Децата ми... Не си ли член на ГЕРБ? Не, не съм член, никога не съм чинувал. И как приятелят ти Бойко Борисов се зъби с нокът? Да, канил му е, не съм член на ГЕРБ. Е, защо няма... това не е ли едно малко предателство към Бойко Борисов? Не, предателство, аз имам позиции. Малката ми дъщеря е доктор по международни отношения, маркетинг и реклама, директор на Филип за България. Няма след нищо, БКП, БСП беше ли член поне? Не, не съм бил никога. Само БКП? Не бе, аз ти казах как съм само и БКП. Да. Голямата ми дъщеря е международен адвокат. Няма нищо общо с държава, с администрация, да съм, някой да съм убедил. Гълъб, завършваме сега. Знам, че ни гледат наши приятели. Живи и здрави на всички. Аз им обещах, че накрая ще 15 минути говорим за стадионите, за тия пари, които са вече в Пловдив, 37 милиона, за базата в Горматево. Ти беше там дълго време шеф на охраната, случиха се много неща. Да. Шеф по сигурността, случиха се много неща. Цяло предаване мога да говоря. Цяло предаване. Да, ама, както ти каза, ако говорим, нека да говорим истини. Да ни говорим с недомлъвки, да говорим никога с... Никога не съм си позволявал да изопечавам истината. За всяка дума, за всяко мое дело носят. Пред всеки човек носа и институция носи отговорност. За Ботев само две думи. И две край завършвам. Да. Ботев, Пловдив, обаждат ми се момчета сега фенове и там във връзка. Не искам, не е моя заслуга, но знаете, включително, че някакво отношение, премиера дойде, каза, ще се направи. Това казах на теб предварителен разговор. Брати Логи Георгиеви са направили университета, Кудугу е направил болница човека. Никой не е занесъл в гроба си. И в последната среща, когато дойде господин Борисов, когато каза, че парите ще ги има и ще правят стадиона с Локомотив, бяха прошенат. И господин Тотев, знаеш, че сме в добри отношения, ми каза, бат Гълъб, ти сега трябва да си доволен, премиера ще направи стадиона. И аз му казах, викам, Ванка, ще ти кажа нещо. Този стадион не е мой. Мъти водата на Бойко Борисов. Е областен председател на ГЕРБ. Ванка, този стадион не е мой. Аз година, две, пет, колкото отредил Господ, аз ще си отида от този свят. Стадион Ботев ще остане поколенията. Това да, пандемия... Да, Чикук, една фраза няма. Каза, искам да гледам един матч, след това Господ може да ме примере. Не можах. Много го можах, Бадинко, не можах. Дано ние да дочакаме с теб. Дано. Но както върват нещата, сега им днеска разбирам, че някакви една част от феновите имали претенции къде да бъдат трибуната на гости, къде да бъдат. Отишли при кмета и той им казал, за да го направим, сменяме екзекутивите, трябва нов проект, да го съгласуваме, да сменим от юг феновите на гости, да ги пратим на север, което е пълна... Виж, знаеш, нека така завършим. На времето аз така стисках палци на Цветан Василев, казах дано, защото беше ми ясно, че това е пирамида, тук всичко, което става с Ботев. И Цветан Василев нито му го интересува футбол, нито му пука от футбол. Спомняш си го, Юли, с него сте и приятели, доколкото знам. Неговото изявление ще направи от Ботев българската Барселона, няма да го забравя никога. Okay. Но, когато започна да рухва тая пирамида, наречена там Цветан Василев и Ботев Пловдив,
започна голямата лъжа в клуба. Започнаха едни хора от София, там биш ръководители, синове на партийни ръководители и никой огромни кражби от това, което Цветан Василев остави като наследство на отбора, което продължава до ден днешен. Не може голям клуб като Ботев 20 години... позволи ми две думи, наистина, че прекрачваме. Завършваме, да. Цветан Василев, като шеф по сигурността в професионален футбол и клуб Ботев, пропуснах тук да кажа, че след полицията работих в 4 години в Компи или бившата комисия Кушлек. Познавам се, приятел съм с... Мога да направим друго предаване. За Цветан Василев. Познавам го, 4 пъти се виждях с човека. Изключително умен и интелигентен човек. И в месец юни 2014 година една депеша получих. Аз му написах доклад от 27 страници като директор по сигурността на Ботев. И му го пратих в офиса на госпожа Албена, не знам там коя се казва, да, с проблемите в клуба с сигурността и въобще... Виж, ти знаеш, от едната страна Кошински, Гиздаков там, не, Васко Чилотвите, от другата страна Палийски, в третата страна пухкалото момче, както казват, не е нормално, с ненормална история. И феновете се занимават с някакви периферни въпроси. Не удрят там, където трябва. Там, където всъщност Ботев не може да агонизира толкова години и да няма стадион. Втория полигон. Завършваме, че прескочим. Друго предаване ще направим за тези неща. За много благодарите много за, и аз ти благодаря, за Любо, това участие. Да, с едно такова пожелание двоми се дали да дойда. Завършваме. Каквото кажеш, завършваме. Да, не, уважавам те. Не ти правя комплимент, ние си студент със студенти. Значи, на нашите зрители, ако имат, чувам, че те атакуват някой път в ефир. Любо Апостолов е един изключително честен и пощен човек. Не ти правя комплимент, аз като един Бойко Борисов, не искам, да. Добре, съм ти правил забележка, защото нито може да отговаря за Корнелия Нинова, какво е, и някои хора мислят, Любо голям комунист защитава Корнелия. Или мрази Бойко Борисов. Няма такова нещо. Да, да. Аз те познавам. Знаеш, ти си един човек, честен човек. Няма да го забравя. От тия на стадион Колотив, той изгода, каза, както и аз. Мразиш две неща, и тук всички сме сигурни. Беше Христо Бонев, Наскозно. Мразиш, каза Локото и кмета на Пловдив. Тогава Тоти беше кмет. И аз казах, Боже, айде да ни разкрием и мой дълбоки тайни. Ти каза, да ни разкрием и ни тайни. Да. Комплимент, ние сме си приятели, ти го казвам. Добре, благодаря ти много, жив и здрав бъди. Благодаря. Уважаеми зрители, пожелавам една приятна и слънчева седмица. И да носи отървем от тая гад, която ни е полазила.